Здравейте, вие сте с новия епизод на Stranger Things. Не, не говоря с кънт. Точно така ще си говорим за втори сезон на Stranger Things. Миналата година в същия състав се бяхме събрали за да си коментираме тази страхотна телевизионна структура, която братята Дъфър бяха сътворили за нас. И всички фенчета и родени 80-тарчета и някакви такива неща. Много се изкефихме. Какво и дали ни предложи от същото нещо сезон 2 или повече и така нататък. Плюс и минуси, сега ще си коментираме в студиото на Булгаснет, заедно с Марц, Мамен, популярен още като Мамен. Здравейте, да. Да, здрасти. Да, това всъщност е актьора Вагнер Моура, Пабло Франциско, но няма да залитаме. Няма да залитаме. В тази посока. И разбира се, двойката все още са заедно, двойката Димитър Дримов и Благой Иванов, които са се подготвили този път заедно, са се подготвили за това да бъдат еднакво неподготвени. Както и де, продължаваме след интрото. Чакай да един комар убихме. Добре, сигурно ще е комар или не? Сигурно ще това, което убие комар, не е някакъв демодог или демокомар. Това е москито, демогоргондог. Демогоргондогс, както и да е. Хубаво, добре. Всички сме гледали Stranger Things без Оги. Все по-трудно ми става да го казвам Things, въпреки че така е. Ема казвам, бе. Така е наложено, казвам. Не. Е наложено. В нашото студио е наложено като Things. Да, Things. Добре, всички го гледахме по Фликса, целият сезон наведнъж. Благой беше в Сърбия и аз може да изчака няколко време. Гледах го за цели два дена за гледане. Пай ми гледа преди мен. Аз направих Binge Watch преди да излезе, точно преди да излезе втория, защото те тизваха копли, имаше брояч на екрана. Mm-hmm. Бях снимал с телефона си и публикувал в интернет снимка. Нято се е случило. И такой ротираше надолу. И викам, трябва да изгледам първи сезон. Първи сезон не е мръднал. Развидиш, супер яки. И втория, буквално. Добре, беше вчера, да. Добре, то знам, че звучи малко момче. Искаш да кажеш, че на второ гледане е креп и здраво. Да, абсолютно. Да, бе. Абсолютно. Аз гледах два пъти и на второ е супер. Топалка е направо и аз единствения ми проблем, директно да си кажа, защото после те ще говорят. Единственият ми проблем с Stranger Things за момента е, че не мога да реша кой от двата ми харесва повече. Че трябва, но и втория е бомбастичен. Сериозен проблем. И така, това бях аз елфа, давам думата на останалите трима, защото да. Ми аз го бинжлочнах и беше много сладко в Spotify, се отворя и Бла и Алфа слушаме само да, така. Spotify го имаха специален ефект, нали, ако не си бараш мишката, което е трудно, нали, за нас. При 5 секунди се активира такова, става тъмно с upside down тия прашинките и отварят тракера, който показва колко си слушал, като фенерче в upside down. Какво се хилиш? Аз се смея за това, че той се смее. Надявам и те, той не се смее. Как ти да е това в Spotify, но яко и съм сигурен, че който има Spotify, може да го проверим. Ако не слушаш Риана по цял ден. Риана, да. Аз слушам Драч. Та има ли управление с кола на Риана? На Драч и там едно става тъмно без светлинка. Така. Както Майк, Лукас, Уил и Дъстин си играят и се забавляват, така и ние като ни малки деца, вместо, нали, с бордови игри или с Atari, с Kevin Space, ние просто се забавляваме, правяки шигички помежду си. Знам, че това не ви е интересно, затова по-конструктивно да започнем от Благой. Е, копеле! Добре. Не знаеш, че не започвам. Не, аз мога да кажа. Казвай, защо не харесваш седми епизод? Курс за седми епизод. Не, бе, сега, значи, това, което ще кажа, че аз съм за пръв път наистина ужасно неподготвен. И моята надежда е в Мартин Касабов. Аз също щях да кажа, че съм и в Мартин Ангелов, не. И не и в Димитър Дилов. За какво трябва? Аз съм се подготвил за важда. Но понеже все пак започнах, аз всъщност го изгледах и аз бинджлочнах, просто бинджлочнах два дена след вас. И го изгледах на куп, като един филм, както си има редът. И първи, и втори или само втори? Само втори. Аз първия сезон го гледах на ново при няколко месеца и I like that. Да, не, не ми прави били под душовете, моля те. И чай си забравих мисълта, копале. А, да, да. Много беше интересно от това, че в момента, който пуснах първи епизод от втори сезон, сръвно не беше спирал сериала. В смисъл, буквално веднага си влезе в същия коловоз, като атмосфера, като стайлинг, всичко. Без това, обаче се усеща като повторение, нали? Защото имаше, нали, някаква нова посока. Има много, много различен нов ритъм, защото в първия сезон там малко е надпревара. В смисъл,
някой трябва да бъде спасен, някой е изчезнал и ние трябва да, за някакво време да решим. Тая динамика тук беше по-обрана в началото, тя се засили към края. Обаче бил дъба, според мен, бил дъпът, бил дъбът. Бил дъпът. Проработи и всъщност накрая, на след седми, ужасния седми епизод, 8-9 бяха чук и аз съм супер е. Така. Аз искам само това да кажа за този естествен преход в началото на втори. Така. Мисля, че идва от това, че това между другото го има в Рик и Морти. Примерно, те отиват някакво супер шантово приключение, после се връща всичко е закусват праци. Все едно, разбираш, има едно третиране на свръхестественото. Че са на приключенията били. И това го има и в Stranger Things. Накрая те са на бала, всичко все едно е... Сега ще ти кажа, що не си прав. Защото Елфа е гледал тривията. Да, точно това ще я кажа, че той го написа същото в нашия чат. И аз викам, всъщност гледах Beyond Stranger Things по... В смисъл има 7-8, да върши го казвам така. Има 7-8 епизодчета, те са по 15-20 минути тип подкаст. С различни хора от екипа и разкриват някакви такива интересни неща в цялата продукция и всъщност още в първия, само един съм гледал тя и там тия братята Дъфър, които са близнаци, между другото не знаех, и обясняват всъщност, че непосредствено след заснемането на първи сезон са започнали да снимат втори сезон, т.е. още когато ние сме се хайфали и сме говяли по първи сезон, докато го гледаме, те по това време са работили на втория. И те са ми казват, че не са имали по никакъв начин прешър от феновете, не прешър, да е, просто така да са слушали коментари, фидбек и директно са си го продължили по естествения начин, по който са го виждали и първи сезон. Което в случая което явно се усещия много добре. Това е чудесно, защото ако бяха вкарали Барб, щях да си изляза. Е, копе. Е, те щяха да вкара за един кадър. Тя умрява, бе, стига. Не, нека да кажа, това беше, имаше интернет кампания. Кампания с справедливо за Барб или там както се казва. Щеше да е готино, ако просто ги имаше такива като флайери на... Те го дадоха, тя накрая имаше там за упокойната молитва, оправи се прави нещата. Обаче въпросът е, че ужасно много ме дразнеше това, че феновете, някакви там феми настроени фенове, натискаха да я върнат едва ли не, да има някакъв клоужър с нея. Какъв клоужър тя защо? Се разложи? Защо? Ма ти имаш? Те номинираха за... Копере. Плюс това за какво си на женски герой, ти имаш Eleven, what the fuck? Първо тя е ужасен герой, не? Нали, това е на първо място. Мисля, тя не че е лошо... Okay, герой не, тя не е лошо развит герой, просто да. Не искам да си играя с нея, ако съм в това училище. Това искам да кажа, не искам да дружа с нея. Това е проблема на Suburban Girls, пак ще се върнем към американски прелести, документалния филм за Кевин Спейси. Там имаше за Suburban Beach, което си е термин и всъщност Нанси е Suburban Beach, разбираш ли? И тя като по-такава, която иска да изпъкне с ум или красота или не знам с кое да се прави отличителна, какво си хваща по-некрасива? Хваща си по-непривлекателна приятелка, с която да, движи да и по това. Именно това е, ние за това дружим. Искаш да кажа, че Барб е непривлекателна? Чакай малко, ти асилваш нейния джендър в момент. Да. Тя е... Може да не е жена, ама тя може да е пингвин. Прилича на пингвин, между. Не знам защо се засмяха. Клекнали са малко, за да вкарат тия неща с Нанси. Клекнали са, изпишкали са, факт е. Не дразнеше супер много, но... Не дразнеше много, да. Отчитаме. Аз за малко ще да се напрегна. За кое? Да, аз за малко ще да се напрегна. За кое? За линията с... С нея. Нанси, да, с родителите ли? Да. Това беше много уирд, между другото. Да, аз бях такъв. Къде отивате? Добре. Съжалявам, че се отплеснах. Аз май не знам изобщо кой говори, кой е наред. Какво обсъждаме? Ти си. Да. Обсъждаме. И да, и аз да кажа, че да, това беше голям страх винаги, когато нещо е изненадващо успешно, да кажем, сами хрумна матрицата и има демент за следващи сезони, е проблемно. Не винаги се получават нещата. Дали заради натиск на фенове, дали защото авторите са се изхабили, няма значение. И тук беше така, аз лично като свърши първия сезон, имах така някаква надежда, че ще приключи тази история, че втория ще бъде нещо различно. Ще бъде антологично. И това, че ще продължават историята, наистина леко ме притесняваше, но така като започна плавно, наистина все едно не е свършило. И не съм сигурен дали, защото веднага са почнали снимките, или просто си имат дългосрочна идея, която ще си гонат. Да им се развива, но това много ми допадна. Честно казано, аз не съм обаче от феновете, които ще кажа, че ми е наравно с първия сезон и дори да кажа, че е по-добър. Не, гледай, са има един проблем и то е следния, че то не може ти е наравно емоционално, защото първото изживяване наистина си е първо. Това сме си говорили за много други филми.
Та емоция, която беше с първи сблъсък с Stranger Things, не може да се повтори по този начин, защото вече знаем какво е. Ама може да се повтори друга по-яка емоция, като в твоя любим филм Пришелците, който да, ти носи да съвсем друга. Но той е различен филм. Няма... Той е различен филм. Еми, можеше да бъде и тук така. Дали обаче... Ама точно за това... Дали обаче това, това, някъде това, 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 това беше да, това. Да, това. Точно това исках да кажа, че... Според мен щеше да бъде излишно да, да бъде различно. Така казвам, да, съгласен съм. Да, намерили са, стръкнали са голда, дет се казва. Защото и аз да се включвам за вас. Разговори, хареса ми, децата са уникални, героите са им страшни. Част от така резолюциите им да вкараме сега за тоя момиче, да вкараме тук още един образ, защото Стив ли беше, стана добър. Да. Мене той ми е MVP е плеера на този сезон, но много Стив е супер, обаче Стив стана добър още първи сезон. Да, така да, е. Да, и имаме нужда от новата пак. Тръгна да става супер, нали, той ретрибютна се много тогава с изобщо участието му, нали, с борбата, но там замряка цял беше спасяването, спасяването на телефона Димитър Дрим. Беше спасяването, нали, на Уил, цял го неглижирах и нямаше време да се прояви като Decent Guy, по-скоро беше към много яко с гафик. С, той с гафи, ама реално се покара като да, човек, тръгна, който тръгва в някаква смислена посока. Той все пак беше много зависим от този тъпа среда, в която беше така, с тъпите му приятели. Така. И освобождайки се от тях, реално израсна и във втори зон наистина имаш много яко развитие на героя. Освен това, това вече чакам края на сезона, но готвим се поне по линия точно на Стив. Мен много ми хареса начина, по който той се раздели с Нанси. Да. Реагира много мъжки. Да, една прекрасна антифеминистка да, дума. Тъпата путка се напина един купон и почна да му говори глупо. Не обичаше. Абе да го духа, бе, да му го кажа, ма какви си бе. Wait a second, аз нямам при това. Това беше, и ме дрази междуто Нанси, курза Нанси. Обаче поинта е, че момента в който те се разделиха беше чак на края, когато трябваше последно да ходят, нали, да се бият там с каквото да се бият. И той каза, няма проблеми. Мисля, че окей, don't worry. Това беше супер. Мисля, точно е такъв тип нормално ни, така, как се казва, достойно отношение трябва да имаме. Да. Ние хората помежду си. И ние също хората и рекламодателите ни. А що не ви кефи Нанси? Защо не ни кефи Нанси? Да. Аз защото преди сезон просто... в преди сезон не ми харесваше чисто... Как да кажа? Физически не ми харесва, не ми допадаше. Сега ми харесва малко повече. Вярно, променили са нещо в нея, не казвам, че тя се променила тяло. Не само това. Сори, ма, гледах сега преди сезон пак там, дето я събличаше то. Не беше ти гледаш Притеснено ми беше, че я бил за момичето, тя приличаш точно се едно я снимат в музето на Кевин Спейси. И, но Стив, между другото, се раздели с нея. И обърна внимание на децата, което не съм много сигурен, че е окей за него играе. Защо не ме кефи? Не, шегувах се просто, че тъпо реагира, нали, като не тък кефи някой, отиваш му кажеш, не трябва да става по такъв грозен начин, по който се разви, нали, на купона, макар че можеш много време да го шантажира, да се прави на еди какво си, да го използва поради някаква причина, защото все пак, нали, той е уелти. И да стане наистина бич, но... Не, Нанси просто не беше наясно с чувствата. Точно така, Нанси не е бич. Да, виж колко много броло на Стив и започна от пълен тапак, което явно му е било шилд. Всъщност се оказа, че е много добре сценариран и... Драматургиран. Драматургиран и го направи като хората. В смисъл, аз, поне ще ти питаш, нали, аз като кам курс за Нанси, просто искам духа на Лайнстайн да витае сред нас. Затова го казвам, всъщност с Айон Гива Фък, дали... Тя може някой да се хареса или не, тя беше добре развит като, като образ. От това, че тя го, да не знам, ходеше с него без реално да има чувства и това, че не може да си признае, нещо съвсем естествено от тази възраст. Хората наистина не знаят как да комуникират. Това беше едно от най-те неща на края на първи сезон, че ти се едно усещаш, че тя трябва да е да. Обаче тя остава с него и не е някакво гадно, пак си работи по някакъв начин. Да. Според мен това работи. Това беше в края на Лава Лент, между другото, който Бълго е много харесва. Не, края на Лава Лент е супер. Но пак виждаш някаква алтернатива, която не е супер гадна. Да, тя трябва да снима, но... В третия сезон ще е с най-готиното момче, дето видяхме да танцува на края. Той е спокойно. С Дъстин. Той между другото са... Ти представи си, това след още едно лято ще дигне при една глава и... Той отсъбна малко. Ще... Колко да отсъмнете? Има ли непосредствена тия слушали тривията? Вие не се ли присняете, че ти е... Ако са го снимали веднага след първи... Че се едно... Че пораснат, нали? Еми, че славата и ти неща малко ще ги такова, че му се отразят на играта и... Не. Примерно, ело ще се повиси с цицио. С силиконови цици. Само да не пораснат много бързо, защото ако го гласат след четвърти сезон, е в момент да приключат. Акселерацията си... Макар че не се знае, те просто ще
ще се развиете, бе. Това е едно като гледаш някакъв сериал, който тече 7-8 сезона с деца. Или като Хари Потър, да. Там е мотивирано, ако го пиеш 5 години по-късно, окей. Да. А не веднага следващата седмица. Макар че тук свършва бала и малко, нали, upside down и не се знае отдолу какво има. Освен ако просто не го оправдават, като примерно той е стоял, нали, 2-3 години така в хладилника, лошия, и решил пак да избуи. Защото да се прикрие да събере нови сири, защото те му изтрепаха кучетата, бате. Тези му изтричаха, де му кучетата, това направиха. Добре, и този момент също не бях много. Значи имаше доста неща така в този сезон, където така ме притесниха. Не казвам, че ме разочаровах. Това с гледането на кученцето, ако го разбирам, Деми, каквото искате му викайте. Да. И там се бях напрегнал. Окей, за финала с хвърлянето му на марчетата, барчетата, whatever. Беше файн, обаче сме го гледали това в милиони филми, да. С животното, дето няма да го изяде, досадно ми беше. Тоя с почитателя на конспирациите, и там се бях напрегнал супер много. Добре, че беше сцената, където... Той беше... натиснаха. Вие не сте спали? А, кой ще лъжете? Беше карикатурен образ. Този беше карикатурен, в началото изглеждаше много тъп този образ, обаче в момента, в който отидоха при него, да, той се оказа, че всъщност не е някакъв, който ги мами за пари, всъщност беше някакъв хахо. Да, точно. Ама така. Съм напълно съгласен с вас. Мен той ме подразни веднага, моментално в първата сцена, да. С шерифа, и когато отиваха при него, после грона водката, и беше файн. Да, с водката беше на финала, ти ги гледаш как се стрелят. И беше супер доволен. А иначе относно гремлините, момента с гремлините, защото това беше, нали, с Дарт, реално. Беше по-скоро симпатичен и в духа на... Да, може да е зле обаче. Може да е зле, да. Дъстин много добре пасваше на цялата... На това с криенето, това ли ти изяре котката, в смисъл и през цялото време, дето го прикриваше, че е най-доброто, че е най-симпатичното. Да. То се личи, че е изрут това нещо и ще стане motherfucking evil. Пича го изигра. Пак на Рик и Морти, ето гледаха онова бебе извънземно. От Рик и Морти си ще гледах вчера. Ще направим за Рик и Морти, спокойно ще направим. Това е от милиони филми и най-вече от сърфа с сериала. Някой гледа ли бе? И в Ghostbusters, където всъщност има специален омаж за това, който не е забелязал. Ghostbuster. Еми, да, ето това. Тук видяхте ли едно куче, дето избяга? Да, да. Пазителя на портата. Да. Макар че мен ви момента, когато се карха кой ще е Венкман. Калпеле, аз сега... Защото съм негър, нали? Защото съм черен. Беше фъни. Уинстън, никой не иска да е Уинстън. В принцип, Уинстън е много тъп герой. Обаче само да кажа, съжалявам, може би търса таленце под Вола или Деми Горгонче под Лъвкрафтовия кричър. Когато негърче каже за негърски персонаж, че това е, защото е най-скучния, е приемливо. Обаче, кога беше казал бял, ще да е скандал. Да, именно. Но това е отклонение. Нашето направи впечатление нещо, което в първи сезон и много различно във втори. В първи сезон ти имаш много водещи персонажи. Нали? Имаш Ел и Майк, съответно. Това са ти водещи персонажи и до някаква степен шерифа, нали? С майката. Тук обаче във втори имаш някакво много, имаш някакъв така диапазон, някакво разпръсване на персонажите. Създават се различни връзки между тях, които са различни от тези в първия сезон. И тук не мога да кажеш кой ти е главен. Нямаш един конкретен. В някакви моменти Ел, в една серия Зел, имаш една серия, която е много за този, за това бълналото, дето го правих екзорсизъм. Уил Бекълпеле. Да. В смисъл, Боб беше също много в някакви моменти по-централен. Лукас беше малко по-назад. Лукас беше по-назад в някакъв момент, после той обаче също излезе по-напред. Дъстин беше много по-главен от Майк. Майк беше почти като някакъв резонион. Майк беше много туширан. Много назад беше оставен първо покрай това Лукас, Дъстин и Мад Макс. Защото той е свързан с Ел. Така. И той, примерно, такъв тлее, да го кажем, имаше много малки преходи, плюс това и Ела виждахме по какъв начин и тя кореспондира с шерифа. Това пак от този бонус материала тия режисьорите обясняват, че на тях им е било цел нарочно така да направят, да създадат различни отношения. Да. Не да продължат по същия начин. Да, супер, макар че те си играеха, нали, отидоха заедно на игрите, проблемния Уил и така нататък, но не за да му са едва ли не патрици през цялото време и да го видят как, нали, ще се справи с ситуацията. Напротив, тотално ги разпръсват и правят такива отношения. Стив и Дъстин. Ел с шерифа, което тотално, нали, никой не го. Да. На Уинона Райдер и намират, нали, намериха и Драк Самуайс. Да, намериха едно гунище. И всички тия неща са само и само плюс.
Аз се радвам, че Уинона Райдер най-сетне беше изчукан от Хобит. Тя си го заслужаваше. Обаче Боб е много готин нов персонаж с много готиния препратка. Аз, нали, като казвам Дракула, то очевидно беше много, много ясно показан. Беше фъни. Аз началото бях малко анти-топ персонаж, защото не бях сигурен дали не отидат някакво класическо клише. То го имаше, обаче той беше много топо развит като герой и всъщност накрая ти реално керваш, като го изяждат. Спойлер. Но беше тъп как го изяждахме. Добре, за какво спря? Те неща са ясни, да. Но стандартно. Той работеше. Освен това, мен любимата ми препратка е с него. В смисъл, да, всички тия, нали, препратки, в момента, в който казва, че търсиме пиратско съкровище, аз бях такъв... Това е от Индиана Джонс. Това е от Индиана Джонс и храма на гунитът. Една от любимите ми сцени е с него, когато говореше на Уил в колата и му вика, посрещни го, това нещо. Да, и той после си спомня и посреща го, бати, това му е бабайка. Това е бабайка, което знове зрите и всичко беше жестоко. Така, да беше. И нека в тази линия да кажем, че Уинона доста по-обрана. Да, аз нямам проблем с нея в първи сезон. Аз много нямах. Не, аз също нямах много. Тя истерията ти е задължителна в първи сезон. Да, защото няма детето, тук беше доста по-спорно. Да, знаеш ли кога при нея, че пак трябваше в къщата да се лепат някакви неща, като с тия... Те се оплакаха някакви хора от това. Защо бе? Не ме подразни, честно. То всеки сезон ли ще има Уинона... Не, те са, те казаха... Не. Аз четох интервю с Дъфър, които казват, обещаваме тя повече да не лепи нищо. От на другите къщите, само тази стая за опустошаване. Смисъл, те запалиха вътре, чупиха стени, не знам с какво правиха. Стига това. Така, къщата на Уил, плюс това, Уил е най... Ако си беден, си беден, до дупка ватко. Да. Накрая показаха и на Лукас семейството и тия живеят на двоетажна къща. Сестра му, странно беше. Номер едно, някъде четох, че мен може да върна в тези дизисток. Много това малко неприятно момиченце с всичките заяжданки, ама в крайна сметка то това е ролята. Не, имаше един персонаж нов, който, ама това ще скочим си на малко, макар той се появява в първи епизод. Аз много не харесах Кали. О, да. Кой беше Кали? Цигането. Кали, добре, за да сме по... 8. Индийчето бе, 7 бе. Ей, тоя епизод беше клишенце, всички знаем кой е проблема, не, че клишенце. Изгадане. Як е, скил е як, но самия седми епизод беше някакси такъв out of nowhere. Си го представяш този епизод според тебе? Виждам, че има... Какъв ти е проблема? Аз ти кажа моят проблем. Че индийче иска да правят спин-офф и че този филм без Ел и без Stranger Things ще е тотално щета и нищо няма да направи. Аз разбирам, че този епизод е експеримент с, не само с структурата на Stranger Things до момента, но и с персонажа на Ел, защото тя там наистина променя много себе си, отива към тъмната страна, се връща. Те неща са необходими за персонажа, необходими са и за сюжета. Проблемът беше, че подходът за мен не проработи и този седми епизод беше изцяло нещо от друг филм. Някои казаха, че им прилича много на Империята от Връщане удара с Йода. На мен ми беше X-Men първа класа. Какво беше? Йода бе, Империята. Ужас е, баси сравнение. Не, аз го разбирам. Очевидно това е препратка към Империята, обаче на мен ми беше повече като X-Men филм. Аз сетих за Walking Dead, защото там супер явно го има това разделение. Хващаш някои герои и имаш сел... По принцип, Walking Dead много лошо се развива последните два сезона. Да, може би да не беше... Най-тъпата серия на Walking Dead е с Тара и с уния там Амазонките. Когато ти е при Амазонките. Да. Това е серията на Walking Dead, която според мен трябва да бъде забранена за гледане. Толкова ужасно. И такива епизоди или се получават супер яки по някакво, защото нещо да, са страдали различно, или са супер досадни, трябва да ги изтърпиш. Според мен не трябва да е един епизод, а няколко. А не мислите ли, че това, че ти показват Кали в началото за първата сцена, не на тоя се едва не акцентира, че това е нещо важно за този сезон. 6 епизода ти не разбираш, не накрая супер. Аз съм окей по начина, по който се разви. Просто това, което и с Благой коментирахме извън кадър, е, че евентуално това е решение за да се получи спин-офф и тъна и тъна. Говори се, че го мислят. Не бе, те разрастат самата вселена. Така рискуват да сбъркат много. Просто не ми хареса като подход. И другото е да видиш, нали, че Ел е специална по някакъв начин. От всичките други присъщите условия, един може да стане изрод, другия да стане човек с проблеми, тя е добрата. Беше ясно, че тази Кали ще се завърне и че всъщност първата сцена от Stranger Things втори сезон, реално е, съжалявам, ще го кажа, цигането на Чехов се появява там и че тя трябва да гръмне в някакъв момент. И когато се появява в седми епизод всъщност, аз продължавам да и се дразна. Тя ме подразни още в първите секунди на първи епизод. Тя продължаваше ме дразни като персонаж. Мен по-скоро не ми проработи целият тон, който беше променен. Това значи не беше Stranger Things. Аз разбирам идеята да разширят вселената, да решат персонажа. Супер е това. Когато тя обикараше и отиде при майка си, на мен това ми хареса там. Супер. Не ми хареса момента с сестра.
така да е, се страи. И ако това някакси по някакъв начин се подобри в следващия сезон, защото те обещаха, че ще продължат с подобна посока. Чисто режисьорски, ако го подобрят, окей съм. Не знам, аз не че искам да звуча пак сексистки, но ще прозвуча. Това е единствения мисля епизод, който е режисиран от жена. Не, те са по два. Мисля, това беше само от една. Значи по два и последния е пак техен. Аз трябва го проверя това, защото не съм сигурен. И добре, докато Благой го проверява, аз ще използвам възможността, за да му измия устата с сапун, защото каза прегледал много неудобни неща. И вече сме загубили половината си аудитория от жени, циганета и други индичета. Връщаме се след малко. Седмият епизод беше коментиран от Duffer Brothers, директно по отношение на това, че има много критика към него. Те казаха, да, ние знаем, че явно не се е получило за всички това, т.е. не работи този епизод за всички зрители, но беше необходим експеримент, който смятаме, че трябваше да е там. И са си взели някаква там бележка, надявам се, и просто ще го направят по-натам това разширяване по малко Stranger Things-ки начин, защото това беше един проблем за мен, че това не беше. Това беше епизод от друга, като че излезе от епохата. От друга серия беше. Тотално напочивка, аз е така го гледах. Защото те като те излизат от Хокинс и в други сцени, когато отиват при майката, пак е Stranger Things. Когато отиваха при цигането, вече беше нещо друго. Точно не беше замаскирано добре. Много ясно виждаш за какво това. Това сега е тук. И той спомена. Не примерно, сатъл, ами е in your face. Били и Mad Max бяха вкарани, пак ние знаем защо са вкарани. Да, добре са там. Обаче не те дразни така. Не те ваше, защото е замаскирано добре. Това е така. Mad Max, между другото, е интересен нов персонаж. Нали? Да. Това е Беверли Марш, реално. Беше интересно, че и присъства, обаче ми има проблем там за мене. Някак си ясно е защо тя е там. Очевидно тя трябваше да създаде някакво напрежение в сред хлапета, които вече са пубери. Не усетих много химия между нея и този. Мен това ми е основният проблем, че всъщност самото момиче някакси не ми допада. Нали? Не по този начин, естествено, Кевин. Просто не. Да, Кевин, спокойно. Смисъл, много яко беше в началото. Как ги бие на игрите, как не знаят коя изведнъж се появява новото момиче, а тя през смисъл. И разбирам, че образът е такъв винаги да е анти, да е някаква по-брусук и така нататък. Ама има нещо, де тя нещо не ми е бали. Промени се после. Да, но пак не ми харесва, че не беше винаги. Да. Не ми е правдоподобна. И знам, че през цялото време и майка третира като аутсайдер и тя, нали, така му е навъпреки. Ама тотално не са една група. Беше много як момент в физкултурния салон, където най-накрая имаха възможност да поговорят и тогава ги видя и Ел и Зърнова. Между другото, Стефан беше намерил, нашия друг оператор беше намерил скриншот на този пич в арканите игри, който той е страхотен. Той е уникален, да. Ще ми уредиш среща, нали? Мен ми хареса сцената, когато Лука се заведе отзад и тръгна да я обяснява. И там имаш тази мета, ако щеш коментар, нейната реакция на неговата история. Хареса ми, но не да, беше това беше много ясно. Да, се едно разказа някаква история, че е написал и такъв. Това беше малко деривативен за сериалата. Да, деривативна история. Беше коментар на зрителите за сериала. Беше супер готино това. Но този беше галфон страхотен от аркадните там, дето и да, беше супер. И сега тук има ли някой, който не харесва Били? Да, за Били, това ми е топ персонаж от втори сезон. Били е тотално якия кретен. Били е най-яко, още с първата си поява, Бон Джови стайл. С дънките, с престъплението срещу човечеството. Действителното мустачи, което умишлено и с това мълет. Да. Супер е. И една от любимите ми сцени с майката на Майк, дето от ваната я вади и такъв разгърден, леко запутен. Тя четеше някакъв чеклит роман. Да, точно. Със свещи и глупости. На мене ми хареса и друго противопоставянето между Стив и Били, тъй като Стив реално е бившия Били. Били вече изземва неговата територия, той е по-якия, той е по-здравия, той е по-нали... силния алфа мейл. Освен това има нещо друго. Той не само, че е по-силен, ами Стив вече започна да се променя. Той вече не заслужава. Тая роля вече не е тази, която е имал. Да. И беше готино, когато даваше съвет на Дъстин и даваше съвет, не помна. Да. Стив за маската на Стив на Дъстин и му казваше, просто бъди неебателен. Трябва да не ти пука, нали. Той не каже да не ти пука, казваше просто прави си, че you don't care и те ще ти се лепят. Което беше все още част от стария Стив, част от тоя. Тая маска, която той слага, за да мога да се прави на непокис. Но го използва за добро. Да, но го използва за добро. Но това вече беше започнал да се пропуква и накрая всъщност той се показа като човек, който всъщност керва, когато се раздели с Нанси. Да. Същевременно обаче този Били беше с обратната стратегия. Той всъщност им показваше, че керва. Той като сваляше жената на там, майката на Майк, той беше много
In your това face. Беше много, много ловък момент, обаче то това беше според мен подход точно към Милф. Аз мисля, че това ме подхода по принцип. Точно това е иронията, че той е много открит, а всъщност е ужасен лицемер. Не, не Стив, така и не го, Стив, ние така и не го видяхме с момиче, Стив, как го видяхме. Видяхме го с една, дето е караше. С някаква, да. И беше супер такъв. Това е за странно, бе. Имаше една мацка. Имаше една мацка, okay. Някакво парти, гаре, или тук. Да, поинтът ми е следния, че когато имаш един човек, персонаж като Били, който е много открит, но всъщност е лицемер, и го противопоставяш с някакъв Стив, който уж се прави на неебателен, но всъщност керва. Което е готино. Супер, това ама Стив в момента, в който когато ходеха пак по Stand By Me релсите и даваше съвети на Дъстин, тогава той го, този съвет може да се погледне по два начина. Начин, по който го каза на Дъстин, беше точно приятелския съвет и как наистина да го направи, а не примерно как би бил Стив от първи сезон, където да е, слушай сега, сега ще ти кажа как да е такова. Според мен двете ги има. Интонацията е, ами не, защото... И двете ги има. Той страдаше в този момент и не искаше и Дъстин да страда. Той каза, прекалено си млад, за да ти разбият сърцето. Това беше мотивацията му, което беше много хубаво. Да, няма, примерно ти мога да кажеш на някой приятелски да му кажеш сега, виж сега, за да се получат нещата, трябва и как се да постъпиш. И това е с цел да ти помогне, а не за да прецакаш, примерно, бъдещата мачки някаква етко. О, не, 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 според мен беше просто в процес на промяна. А Били през цялото време го очаквах всеки момент да целуне Стив, защото цялата тая алфа мъжкарска битка и под душовете и не знам си какво, а пък и самия му персонаж, според мен в третия сезон ще го разкрият, че има с цялата агресия с баща му, колко е скапан там и го... Той нещо чудно да го е насилил. Той затова е... Баща му е Кевин Спейси. Каснат ги. Аз само ти подавам, ти си ги разбирал. Чичо Кевин. Това е хубавото, между другото, че в Stranger Things нямаш някакъв такъв, може би... Не, дори в първи сезон нямаше. Този бащата на Ел. Той, на Майк бе. На Ел. Мати Модин. Не, имам предвид. Ето, имаш Били, който е антагонист, той е неприятен, но получаваш сцената с бащата, която е... Предава съчувствие. Да, ти, да, мъчно. Тук имаш вече, тия дори в лабораторията са някакви топичи. Пол Райзър започна като папа, а в крайна сметка стана нещо, което е много по-положително накрая. Да, и всеки герой има. Имаше придадена човечност на всеки, да. И това го правиш много по-честен персонаж и всъщност много по-така. Relatable. Ние си очаквахме да си бъде Бърк от началото до края. Да, между другото, във втори сезон препратките към Мериан са много по-ясно изразени, отколкото в първи. Имаш съвсем директни неща от Елиан, си очевидно Пол Райзер е едно от тях, нали? Но и чисто като действие. Супер е. Какво мислите за шерифа? Той беше... Имаше цяла статия за това, че в този сезон почти няма адекватно решение, което той взима. От грешка на грешка, смисъл. Което е идеално, какво в мен за това. Което на мен ми пасва в неговото състояние, нали, с Ел и с... Не знае как да се справя, той е загубил дете, сега получава по-голямо, не знае. Разговорите между това... Щеш да е тъпо, ако знае и винаги прави каквото трябва. Ето и Собашери, аз не те това беше в първи сезон, имаш тая роля. Беше интересна статия, защото ти показва как в този тип филми винаги има, в хорор по принцип имаш недоверие в тези институциите. Те винаги се такова и беше хубаво, че имаш този шериф, който е някакво такова. Той е много добре го направи цялостното отношение с Ел, с това, че помага, нали, много е такова топло отношение, втория шанс, нали, с дъщеричката. Ма не знаеш какво прави. Той примерно забравя и съответно как ще се реабилитира там с бомбоните, дето колко тъпо, нали, зачисти и си яде бомбони и такова през вратата, пък, нали, си очакваш тя да редигирахте дете, пък не е дете. И също така, много ми хареса и когато просто реши да те взимам опатата и да почвам да копая човек. Да, да. И това беше точно такъв герой, който не е свръхестествен. Обаче целеустремен иска, нали, за благото на това, макар че въобще не е преценя какво ще се случи, нали, реално той за малко ще е да умре там. Изкопа, влезе вътре и после кой, на кой си казал, кой има контакт с тебе. И като пусна Боб сам да ходи, реално можеха двама да отида да направят тия неща. Имаше такива неадекватни, ама на мен ми пасва, аз не го казвам. Според мен са, да. Пасва, аз съм много доволен от него. Хареса ми на мен и сцената с него и с Майк беше яка, когато Майк разбра, че той през цялото време държал Ел, нали, подкачи. Имаше много готин момент. Интересен, много интересен персонаж. Шерифа, за съжаление, обаче на някакви места в техните скандали с Ел, на някакви места беше дори някак си го усетих като много нечестно нейното отношение към него. Той беше виновен за много неща. Но и тя като един типичен пубер. Тя е дете, аз по-скоро да. Радното, агресивна, сякаш. Да. Аз сякаш
Викам, баси, пич, пускай малко навън, смисъл, прекалено. Не, той беше прав за това. Те ги търсят ги все пак. Това, според мен. Все пак ги търсят, то укрива. Да, ще хванат, ще правят експеримент. Смисъл, това беше нещо, което бях съгласен. Ще стане мазаляк. А за търсене, съгласни сте, че в първия сезон ние това много обсъждахме за, нали, злодеите от правителството, което си е жанр сам по себе си. Тук по-скоро станаха учените, които не знаят как да се справят с проблема. И общо взето, те бяха отговорни с това горенето и с неразбирането на нещата. Те бяха отговорни за разрастването на целия злодей. Ти го гориш от горе, пък това долу си такова. Да. И какво мислите за тоя всъщност? Smoke Monster. Аз малко се разочаровах, защото много ми хареса. Това го комуникирах още в началото, че ще бъде Лавкрафтово. И за... Бла, взех ти. Да. Не, той ще каже. Той не се подготвил за това. Ако не, искаш да видя, кой ще каже. За да ти кажа това за правителството, преди да отидем към Лавкрафт. Да, за правителството. Факкрафт. Правителството беше най-лошият в първи сезон и ще е тъпо да е същото нещо. Те бяха същите, да, просто... Нали, нямаше нужда от това. По-добре е да се остави, нали, автормета като... Ема аз, доколкото разбирам, те се опитваха хем да го контейнат, хем се пак да го изследват. Да, имаше някои двете неща. Да, не, те бяха, нали, водиха детето при тях. В крайна сметка изследваха пробите, които взеха от това. Не, като цяло искаха да го контейнат и не знаят за какво става въпрос. Нали, бяха влезнали в Upside Down с някакви уреди за измерване, имаше една такава сцена за кратко. В началото беше. Да, влизаха. Това драматургично е много по-интересно от... Също имаха лебедка, така че да. От първи сезон това бащата на Ел, не, тук ще създаваме супер войници, това ми е супер досадно. И самия факт, че те накрая нямаха контрол на това е супер. Ти е досадно, но там се връзваше с епохата, това беше много важно тогава и работеше прекрасно за студената война. Това се беше появило благодарение на... Дето обясняват. Да. Да. Политическия история, водката и... Кричите пи текст, мен и толкова вече ми е писнало. И то Уварин, дето се го тормозат по тия лаборатории. И човек потапят го в едни и вазо, топи, вали. Уилварин отива да му правят кола маска на гърдите. И то Уил майна толкова... Ебаха му майката на Уил, човек. Да, но това да е края. Не, интересно е той как се промени в трезвен зон, когато няма нещо физически. Той е на обременение. Да, той е с посттравматичен стрес. Ами според мен няма да може, защото той нямаше нещо, нали, то влезе лошото в него, но той през цялото време имаше контакт с Upside Down-а. Защото е бил в Upside Down и Йоня му е срал в устата и така нататък. В смисъл. Той беше Фродо общо, зато смисъл. Горе-долу, да. Типаш. Горе-долу, да. Там белязания, раната, която не зарасва. Да. Но ми е интересно нататък, какво ще правят с него? Фрик. И какво ще правят с него? Пак ли ще това медиатор? Според мен той ще гроне и ще почне да помага. И тук аналогията ще бъде, защото се прави, че ето и други за екзорсиста, нали, за обладаване. За екзорсиста, твой любим филм. Курс за заклинателя. За заклинателя. Курс за заклинателя. Какво става с Линда Блер? Аз ще ти кажа какво става. Ако е заклинателя, ако е екзорсизъм действието, защо да не е екзорсист? Казвам ви какво става. Казвам ви какво става, но след малко. Значи ти реклами на кисело мляко Берея, нищо не сме изкарали до момента. Благо е продължавало порито да. Ние хуже слагаме такива рекламни спотове, просто дайте какво да рекламираме. Ако ще да са памперси, ако ще да са детски сапунчета, знам, че всичко е свързано с бебе, ама егота, нали? Егота ще реклами. Да. Та, добре, къде бяхме стигнали? Дринофи... Не, Боя искаш да обясни нещо. Не, аз просто... За Линда Блеер. За Линда Блеер или за Лавкрафт? За Лавкрафт си кажи, аз... Взяте за това... Това The Smoke Monster, аз не съм доволен. Що? Че имаше такава материализация в реалния свят и ми предпочитах да остане това отзад, да не го виждам. В първия филм имахме това Деми Горган, който така беше, нали... Alien. Някаква... Моля? Alien, той да, си... Да. Имахме го като чай, че ми избяга думата, която търсих. Някаква материализация на цялото това зло. Тук имаше милиони такива и предпочитах голямото зло, което то остана, да остане скрито, да не го виждаме. А всъщност тоя смоук, тоя дим, който влизаше в нашия свят, за мен това е материализация на Лавкрафтовия ужас, което не искам аз да виждам точно конкретно в този сезон. Няма как. Беше необходимо, за да го обладае. Да. Това му може да... Дера знам, да не го виждат и другите хора го видяха на живо. Може само той да го види в обърнатия свят и след това да си тръгне.
И ще да съм по-окей. Цената, в която то влезе в Уил, беше много яко. Която... Да. Тя беше супер. И тя беше в Upside Down. Тя беше в Upside Down. Реално той като излезе, когато му направих екзорсизъм, да, и той излезе от него, то реално излезе някаква субстанция, която да не беше във формата на това. Видяхте. Ако си гледал Outcast, като Outcast, той ги бие и им излиза. Не. Сега, относно това, е относно това дали трябва да го вижда, да не го вижда, е въпрос на вкус. За мен трябваше да имаме някакъв такъв по-епичен антагонист и освен това, те съвсем умишлено, те самите казах още за първи сезон, че са се влияли да от Лъвкрафт, очевидно заради космически ужас на Лъвкрафт. За той специално казаха, че са били силно повлияни от Лъвкрафт и от твоя и моя много любимо Клайв Баркър. Кефът се на това, иска да го инкорпорират, според мен то работи в сериала. Да, можеше да не го показва толкова явно, можеше да остане повече в сянка, обаче мен не ме подразни. Бъдещ проблем ще е, че трябва да би отдъпнат на това нещо. Ами той пак е същия антагонист, те не го убиха. Да, но не може пак да е това, това Дим Девсо. Не, ясно ще е, че е друг начин. Това е голямото Дима ли е? Това голямото ръкообразно лайно, това The Smoke Monster ли е или е... Може да е само Mind Control, който е... Аз мисля, че е Smoke Monster. Това в, между другото в Harry Potter имаш това бил дъп на Voldemort. Той в началото е някаква сянка, после почва да се симетриализма. Аз бих искал тук да видя такова, което е може би обратно това, което ти искаш. Тоест искам някаква персонификация, дори ако трябва бъдеще той да говори по някакъв начин, си изяви. Тази дума преди малко. И... персонификация? Да, те, това ще казаха, е по-интересно. Те казаха, че в трети ще го има пак. Аре да се малко. Не беше го има, но може да е под друга форма. Искам да е пак дим. Да, сега беше газообразно, след това ще е течно и по този начин ще имаме препратка и към Justice League. О май гад, да. Сега тук не искам да слагаме покритие на Justice League. О май гад. The Smoke Monster от Lost някой време. Да, да, се дигна за Lost. Да, да, това е. I fucking hate Lost. Супер тъп сериал. Единственото по-тъпо от Lost е фермата. Убити ви. Коя ферма? А, она ферма. Не бе. Какво? Ние много обичаме фермата, нали? То да не си продуцент там. Как да е? Добре, тук леко се разпадна връзката. Край. Леко изгубих мощ. Не, не, не. Не, ще гум се. А хареса ли ви препаката към Jurassic Park? Не, много беше тъпа. Супер тъпа. Истията, че когато се появи това с Jurassic Park, нали, когато той ходеше да пуска там това, което пускаше генератора да го рестартира, което беше едно към едно с Jurassic Park. Ме изкеви, че по някое време, след като той пусна тока, някой героите каза The Crazy Son of a Bitch Did It, примерно. Yeah. Което пак е реплика от Jurassic Park, обаче от друг персонаж, от друго място. И аз съм такъв факт, нали, очевидно, че са направили до някъде самоцелно. И това не е филм от 80-те, нали? Даже не би казал, защото... Има препратки към филми към детето. Обаче, се замисли също времено, да, Jurassic Park е 90-тарски, но пък екзорсистът, както той го нарича, заклинателя Дамек, е сред 70-тарски. Ема чакай, не е казвам, че трябва да е само от 80-те. Искам това да си да кажа, че този сериал започва вече наистина да проправя мост в всякакви култури и поколения. И те са адекватни, не стоят за закърпи. И са просто това, което ние милиони пъти сме си говорили, това, което ние ще правим, ако снимаме сериал или нещо. Си вкараме нещата, които нас ни кефат. Въпросът е, че... Кога? Не знам. Ето. Ето. Давай. Давай. Това е критика към Дима. Между другото... Да, важното е да не стои малумно и да не... Да не е самоцелно, да. Да, те го направиха по правилния начин. С първи сезон точно го оценяваш като положителен референс, като омаж, като всичките тия суперлативи, дето ги изредихме. И знаеш, че, нали, за съжаление, пак комуникирах с хора, които ми обясняваха, нали, Stranger Things 2 е феноменален сравнение с бебешкия първи, аз съм такъв. What? Как първият е бебешки? На Дисни е супер тъп, е Стивън Кинг. Към първо... What? Чакай сега, много добре знаеш, че не е само Стивън. Виждам как се е. Аз не мога да повярвам си, към добре, майка му да е ба. Уж си някакъв интелигентен човек и в следващия момент изтърсиш някаква такава простотия. И след няколко коментари си казва, да, разбирам за всичко си прав, обаче еди какво си. Това натежава. Натежава да намислиш като глупаците, за които казваш, че само те са забелязвали Стивън Кинг. Следващия момент малко е така. Виж, ние как се чувстваме ти като говориш лошо за It Follows? Той казва, че си го бутаме на всякъде. Fuck off, абсолютно. Като каза Стивън Кинг, между другото, няма как да не го кажа. За мен за Стивън Хокинг? Стивън Хокинг. Защото съм умен. За мен Stranger Things прави това, което то, което изобщо ми хареса, не успява да направи. Не защото е сериал, има повече, не, просто повече показва, време. Че... Но точно това, аз не харесвам и Стивън Кинг, но това Стивън Кингско усещане, за което говори с хантатка и... това го усещам в Stranger Things и ми харесва. А ти си напълно прав за
всичко без за Кинг, защото Кинг е супер. Обаче в три неща направиха Stranger Things първия като атмосфера и като вайб релевантен. Нали? Очевидно Джон Карпентър, Стивен Спилбърг и Стивен Кинг. Това така, са трите отправни така. Точки, чисто творчески. Във втория те присъстват, разбира се, още по-разширени. И когато правихме епизода за първия сезон на Stranger Things, точно това си говорихме, ти ще ти го каза, че самите автори на филма за то новия иска да го направят да е подобен на Stranger Things, да улови този вайб. Така, ние гледахме то преди някакви месеци, за мен филма не е... Нищо общо. Не, за мен филма не е зле, не е добре, за мен беше компромисно окей филм. Коментирахте го, аз не участвах, но да. Коментирахме, но няма нужда да задълбаваме, то не заслужава особено внимание, особено за този епизод. Но със сигурност съм съгласен с теб, че Stranger Things сезон 2 е то, повече отколкото то можеше да бъде изобщо. Поне не и с този каст, не каст като актьори, а каст като екип, защото Мушети за мен не е човек, който трябва да направи този филм, но няма значение. И това напълно някак се говориш, този космически ужас, което леко липсваше в... Та може във втората част ще го заседат. Но и също това, което Стивен Кинг почти в повечето книги прави, чувал съм. Разказвали са ми. Не, това е тия травми на децата, на кола, как са свързани с свръхестественото, видението, което виждаш в нататък. За мен работят много силно в Stranger Things и не работих изобщо. Знаеш какво още? Пак ще го кажа, защото не мога... как е могло децата да са най-умните, пък възрастните, това пак беше аргумент срещу първия сезон, как може да са толкова умни? Ти замунда ли ги четеш? Не, човек. Как може да са толкова умни, но не, аз не я познавам лично, но а пък родителите да били толкова тъпи, не толкова... Коя звена, аз сещам всъщност как, нали, ако си фен на Стивен Кинг или ако изобщо се потопиш и разбираш по този начин културата и това децата да си играят, те да са into that world, те да баливат, да керват на неща, които са непонятни на общо, за цялото неприсъствие на родителите, в смисъл бащата на майки, очи изваден пример за такъв незаинтересован изобщо израстването, кой къде е Нанси, но така я знам къде е Нанси, нали, дъщеря ми, къде е майк, къде е жена му, каквото му отговори. Такова, нали всички тази пак част, и фоллоус, там няма единственият, ще ни... който беше близък от възрастни, извън шерифа и керващата Уинона, това е във втори сезон е... Това е също така. Хобита. Хобита, който се появи, просто все още той съдържаше детското и нърдското в себе си, затова беше най-близък. Другите си бяха възрастни, вързастни. Защото трябва да го надживеш това нещо. Като Купър трябва да е свинал цял живот да си дете. Да, между другото, може би това само не го изкъфи. Той умря. Да, е такова, той умря. Why, Нона, why? Между другото, сцената на края, дето седяха Купър и Уино, дай. Мистер Кув беше Стивенс. Сигурно съм, че умря през 70-те, ама... Това е... Знаеш кой още умря? Бивш ти гадже. И подава пурата в кол. Лонсъм. Гетсъм. Това са моментите всъщност, да, които правят сериал. Точно тия човещите. Ние и за първи сезон си говорихме, че това са точно най-спъкващите моменти. Те ако те не работят. Дети, интродъкшън на шерифа от първи сезон също. Ние тогава коментирахме колко яко стои. С това е Павка, дет самия, си гледа през това, такъв се чеше по корема. Не ми хареса как реагират на Mad Max накрая вече някакво. Да, аз си издавам. Да, бе, майка мръсна. Етап отиде в другия град, нагримираха и почна. Не беше необходимо. Не беше изградено. Защото тя беше аутсайдер. Само тази сена трябва да те накара да повярваш, че сега толкова мразен. Еми да, и майк всъщност си обясни, всъщност те си казах, че през цялото време 300, не знам си колко дни са на майка и гъза. Тя беше аутсайдера в началото, майкият третираше по този начин и беше супер гална и изведнъж стана голямата работа батко и игнорира това. Накрая, не може да си развива. Малко към, не трябва да умекне малко. Да приеме поне да нещо да... Аз съм съгласен, че беше малко прекалено. Но мисля, че го правя, за да може в трезон да има някаква конфликт там. Да, и да има бондване накрая, примерно. Те ще си скефиш повече, ако Уил харесваше Mad Max и имаше такъв любовен трилер. Mad Max ме кефи повече от тея. Уил, Майк. Майк, да. Да стане класически любовен. Според мен Уил няма да си намери гадже поне до седми сезон. Е, как бе, оная зомби бой го на... Леле, след че му се извие на танце. Силотския мечти, нали? Такова светло бъдеще му предричам. Не мисля, че Уил ще е гей в дискусията за първи сезон. Ема те, защото... Всякото релот човек, аз преди това не сега мислим, че Били ще е. Всеки се надяваме, някой да е гей. Уил и Бил е едно и също име като цяло. Не, гледай сега, те, защото тогава са го наричали, че бил по-женствен, че бил фегет, куир. В смисъл сами, като са го булвали. А той сега дали ще развие някакви такива симптоми, не знам.
Чакат Star Wars да вкарат гей двойка. Гей Върджин. В девети епизод ли ще има? Е, няма ли да са тоя там, къв беше Пол Дамерон и ония Фин? Те са, да. Си лапат светлините мечове, много важно това. Верно ли бе? А какво ти пука, дреме ли? Копеле, Фин не беше ли на Джон Боега? Да. Той ще е гей. Е, Копел, казвам. Не го вярвам това. С кафяв меч. Не може да е чернокош и гей, нали? Да си лапат мечовете. Това е отвратително. Шекерените пръчици. Аз исках нещо да кажа конструктивно и изчезна. Просто... Добре. Нещо беше, ама какво беше? Ох! А, да. Да. Друга сцена, която много ми хареса, когато Дъстин отиде на бала, издокаран. Беше много сладък момент, много такъв и тъжен също времено. И тъпите кляфи го отрязваха. Няма лошо, никой не е длъжен да танцува с тема. Те бяха наистина много, много груби по начина, по който ни се беше. Беше, че беше дълго, не беше само веднъж. Да, да. И 3-4-5 пъти има. И тя го намери как плаче, нали? Измъчи се. И съответно беше готино, защото направиха някакъв коментар ни към цялото нещо. И към първи сезон, защото той, нали, си я харесваше тогава. Да, да, всъщност. И се получи много симпатична сцена, много добре изиграна, да, и въобще, да, супер стана този момент. И тайната всъщност на как се рутат матки. Матки. Какво? Мацки, исках да кажа, извинете. Как се русят мацки? Лапсуса е правилен, както се казва. Jesus fuck. Съпсът на Фара Фосет спрея. Това е. Ама му кажа, някой ще те убия. Оги лостет просто. Как се русят? Без да искам. Дрюв, да знаеш, като рутиш матка, матката забременява. Добре. Окей ли сте с това, че Stranger Things не би съществувало без това, че адски много се обляга на стари неща, предишни? В него коментираме в първи сезон. Не, е прит, че това е концепция, която очевидно ще продължи за напред. Това драма ли ви е? Аз това си го мислих, дали няма да се изчерпат поне... Май не. В смисъл... Ма ще почнат да станат не толкова... Не толкова... И в тези момент трябва да го приключат това. Ако го правят 5-6 сезона, според мен ще го изкърваме. Във втори сезон имаш цели сюжетни линии, които са базирани върху препратки. Мен не ми пречи въобще, стига да не е самоцелно и да работи. За момента сега е така много добре. Аз съм това нещо. И не мисля, че ще свършат ресурсите. Смисъл... Как ще свършат? Има и друго, че те порастват и отиват вече в друга епоха. Да, видяхме Терминатор, видяхме... 90-те. Аз това си мислех, дали няма да изиграят номера с 100, примерно следващия сезон да ги показват като големи в следващата, примерно след 15 години по-късно. Това е турбориск, защото не се да, може да казвам. Няма да има такъв скок във възрастта, обаче ще е забавно, ако в трети сезон някой чете то и примерно това някой е майк. 86. Не, майка всъщност, така да е майк, да. Ричи там. Да, ама да сложи очевато да ги свали. Този Рич е скандален, примерно. Героя му е много такъв. Това ще е фъни, да. Може да, да. Имаш ли имейла на Duffer Brothers? Препоръки. Лимпична е една идея. Иначе относно препратки, замислих се всъщност каква е, каква, как върви еволюционно, въпреки, основно в хорър жанр или в фантастиката. Че, примерно, ако нямаш Нощта на живите мъртви, нямаш The Texas Chainsaw Massacre. Без него нямаш, примерно, The Hills Have Eyes на Craven. Без него нямаш и без всичките тия 70-тарски и 60-тарски филми, нямаш филми като Evil Dead на Сам Рейми. После се появяват филми като, да кажем, Нещото, който също, нали, с някакъв коментар към предишни филми, макар да е много, много авторски. След това, благодарение на тая пародия, която избоява през 80-те, която Stranger Things също комуникира по някакъв начин, имаш, да кажем, ранните филми на Питър Джаксън, филми като Brain Dead, да кажем. Да. И сега, в 21 век, виждаш, че тези неща се завръщат с филми като, примерно, имаш и In Dead Snow, то беше много добавен. Наци зомбита, който беше симпатичен. Имаш Tucker and Dale vs. Evil, който е симпатична хорор комедия. Това постоянно се случва. Не трябва да го смятаме за нещо специално. Когато си говорихме с Дринката в едно от предаванията за The Void, нали, нямаш The Void без да имаш The Beyond на Fulci, споменати е вече Нещото на Carpenter, From Beyond на Стюарт Гордън. Всички тия филми очевидно работят един за друг. И в Stranger Things, това трябва да казвам, като ви питах за тия препратки, че ако това нещо продължи по този начин, т.е. имаш симбиозата между препратката и между клишето с нещо, което създава някакво авторство, аз съм файн, няма никаква драма. Независимо дали препраща към Кошмари на Елм Стрит, към Терминатора, към то, семия тая. То трябва да е смислено и креативно направено. Това е единството условие. Без тази традиция нямаше властелина на българския хорър Максим Генчев. Всичко това си бил дъфа. Ще кажеш за Вила Роза пак нещо. Не, той имаш наш кафе и ще направи един сегуей реално. То ще е обаче такъв приквел сегуей. Нямаш, имаш първо Дякон Левски, прото кино някакво. После имаш Воевода,
квази изчупено кино. Капали. И след това имаш възвишение, едно прилично кино. Възвишаваме се. Как може, да, как може в епизод за Stranger Things 2 да се говори за Максим Генчев и за толкова дълбоко? Говорим за ужасни, за хорър. За хорър говорим. За хорър. Той е Leatherface, бате. Той е Leatherface, да. Той е Leatherface на пилишките крайбеш. Стига тия препратки да не следват тази еволюция на хорора, която ти каза, да не стигнем до писък. Мисъл, вече мета коментара на всичко, което е. Защото аз според мен е много ме кефи, че нали, осъдихме преди малко препратките от други епохи. Mm. Нямам нищо против да се цитират сцени и такива, но много държа да останем в 80-те години. Затова не искам да ги виждам големи децата. Ако ще порасват, да бъде реално, минава една година, да са пораснали с една година, за да не е нелепо, нали, някакви лонгори да играят деца. Ако е 84-та и 4-та. Сега е 4-та. И 3-та и 4-та са 2-та. Ако са 5-6 сезона, ще си е точно до края. Всяка вероятност обаче 3-та няма се поиде до година, така че може ще има скок от години. По-скоро ще е, да, директно. И да бъде това, да бъде 86-7-та. Да, нека да не са 6 сезона, защото за 6 сезона според мен... Те го бях коментирали 4-5. Възрастни неща. Интересно, че аз бях много против втори да има втори, защото ми се струва, че първи трябва да е специален. Обаче сега съм се хайпнал. Сега пак е специален първи и в комплекса си супер. Да. Знаеш още кой не иска децата да ги вижда пораснали? Кевин Фейси. Нашия патрон. Трябва да сложите снимчица, да не ви искаш. Той през цялото време на епизод 6. Това е новия Кевин Фейси. Това е новия Джон Лит Гол. Най-детския епизод, който и като поведение, и като тема коментираме, и всяка втора дума да ни... От 7 дет си кадра в колата зад и кадра. Очевидно той е избрал похотта от 7-те смъртни гряха. What's in the box? What's in the box? И в кутията примерно има... Харибо. Какво друго може да има там? Не знам, човек. Захарен по-бук, да. Значи някой ни обвиняваше, че не отразяваме добре в сайта Харви Лайнстин и Кевин Спейси. Той епизод е за всички тия хора. Е, Харви Лайнстин няма как да го поберем тук. В смисъл, много е дебел, братон. Много е дебел. Много тежка дебела карма има. Добре, ние май го коментирахме, всъщност, очакваме ли нещо и какво? За трети сезон, пример. Дринов? Нищо не очакваш. Аз, според мен, в третия сезон днеска съжалявам. Не дай да пиеш толкова. Ще дигнат малко мащаба, според мен, още. Това беше. Да, аз си представям това голямото, като се заидваш, идват и военните, военно положение, това също си е жанър, 80-тарски, според мен ще заразят малко. Нещо от този род. Да, може да почне да удря случайни да, хора. Да, освен това може да влезе и темата за изолацията, която Стивен Кинг също е изследвал. Като ги затворят или ги пускат да излидат, някакво такова напрежение. Има на къде да тръгнат, има на къде да го развалят със сигурност, нека така да го кажа. Притесняваш ли се или по-скоро? Защото все пак от втори сезон доста негативи изтъкна. Притеснен си, напрегнат си бил тук, напрегнат си бил там. Смятам, че ще го насерат, ако дигнат мащаба. Според мен тая интимност, дето ги има тия безвъжни и просто допълнителни такива штрихчета, геройчета са супер. И ако наблъскат 3 тона. Те казаха, че ще направят следващите сезони още по-излизащи от градчето. Така е. И че ще се опитват да експандват митологията и универса, което аз съм притеснен също заради това, обаче от друга страна. Ти каза ключовата дума интимност, че когато бяха в епизода с там цигането, си изгуби точно тази интимност. Да. Защото когато тя отиде при майка си, примерно, и имаха комуникации, тя успя да си комуникира с нея посредством филма с Скарлет Йоханссон, там как се каже, това Under the Skin. Страхотно беше всичко, защото беше запазена тази интимност и тази комуникация, която беше много Stranger Things комуникация. С сестра и Кали, тя някакси избяга за мене. И ако те продължат да дигат някакви мащаби и прочие, файн, нали? Добре, но трябва да запазят... Риска е голям, да. Трябва да запазят човешки елемент като основен фактор, защото това е ядрото на Stranger Things. Моя проблем е това, което Дрин спомена, или ти го каза. Че просто ще бъдат много адекватни и добри, просто кажеш, окей, вече знаеш какво очакваш и получаваш това, което очакваш. И ми се губи това специалното, което всички изпитахме с първи сезон. Единственият начин е наистина да направиш нещо малко по-фънки, малко по-различно за някой друг, което пък е рисково и... Аз лично не си го представям по никакъв начин, т.е. знам какъв би бил злодея.
Обаче нямам никакви. Нито съм мислил, нямам никакво такова да си кажа. Еди какво си би се получило от това, ако го видя, ще е много яко, би ме изкефило. Често казвам, нямам смисъл, което е окей, защото по този начин си оставям да ме изненадат. Но пък и ако тръгна да мисля, по-скоро. По-скоро няма да се сетя за нещо турбояко, което би се получило. Хареса ни, че са дигнали продъкшените на Валю. Да. И всъщност и аз се помислих колко яко изглежда. CGI е супер, да. Много яки кадри, кадрите с тиквеното там поле, въобще, да. Което беше и в постера. Комуникацията и като маркетинг е много добра, но в самия филм изглеждаше супер. Тия кадри, в които се обръща камерата с тунела, е великолепно. Финалният кадър също изглеждаше чудесно. Много все повече и повече кино виждаш вътре, което е чудесно. С тия пушинките във всеки кадър. Това и в Stranger, и в първи. Не, и в първи го имаше, но тук го виждаш наистина още по-засилено, което е чудесно. На този мащаб много добре. Нямаш компромис. Висящия асансьор пред някакво там чудовище лайно, дето се отваря и излизат от него. Други лайна. Човек, това аз не съм гледал в друг филм да видя нещо толкова нелепо и да не ме подразни. Тук си бях... Супер беше. А то е някакъв блускрин, гринскрин. Знаеш колко гадно изглежда, изобщо колко нелепо изглежда заснемането на това нещо? Ти реално имаш CGI персонаж, защото Дарт реално трябва да бъде персонаж и той работеше файн. Да, той е супер, да. То Деми Горган в първия сезон имаше няколко момента. Не беше много беше, да. Тук бяха... Те затова опазиха на тъмното. Jesus. Но хубаво е остаряло. Това е хубаво за една година. Много добре остаряло. А и аз се кефа, че Даскал още жив. Ей, Даскал е супер. Аз между другото в момента, в който релочвах първия сезон, си викам, ех, капелес, сега не искам да умира Даскал. И до последно не си спомнях дали го убиваше она мърла от правителството, дето... Дето уби тоя дет кара линейката от хирурга. Не бати скоците на правилата. Хирурга е много як. Ареса, да. Проследете. Между другото, като казахме за това какво очакваме, а за да може да се запази тази интимност, но да се дигне същото мащаба, това може да се случи, ако по правилен начин върнат папата. Мисъл Матю Модин. Да. Защото той е архизлодея всъщност. Папата. Той е специално нео. Както го кажеш папата, то... Е папа. Да, няма... Няма как се казва героя. Той не умря ли в първи сезон? Еми не го дадоха, офскрин малко беше и твърда, че ще го върнат сега в трети. Той си беше гест стар тук два епизода по-мене. Да бе. Да бе. Постоянно го пишеха, а повече от два. Аз мисля, че два го видях. Тук там, в един случай не беше за много той. Кратко беше. А ти искаш това да... Ами аз мисля, че мен това ми беше Ботин проблем в първи... Мен дразни малко. Не, в първи сезон за мен проблем беше, той не беше достатъчно добре развит, обаче за мен беше проблем, че нямахме як кложър с него и Ел. А очаквах малко повече да го развият като финал и затова би било супер се появи. Да, може би, да, може би ще го вкарат. Подсказаха ни нещо да не би да сме пропуснали за музиката, за саундтрака. Еми, според мен е супер. Супер, добре. Много е як. Не, музиката между на втората част саундтрака сякаш дори още повече ме кеф. Ама той е 10 пъти по-голям. Той е, да. Да. Плюс ретро парчетата и нещата, но самия скоро, скоро е як. Да. Този сезон беше малко по-мрачен, малко по-меланхоличен и музиката е... По-меланхоличен. Повечето са ни падове, ма не са тия джи-джи-джи-джи-джи, дед върви някакъв ритъм, а са ни такива... Екстра е. В смисъл, много хубаво се го направи. Още не съм го слушал отделно. Не си ли? Значи като го слушаш в Spotify и не си Аре бе. Така, значи след задълбочени такива дискусии относно добротата на Кевин Спейси, грижовността му и цялата му роля за създаването на Stranger Things 2. Мисля, че е време да приключваме, освен ако нямате някакви последни думи. Дори и на мен не ми хрумани. Добре. Значи, който не е гледал въобще сериала, да го направи, който все още нали, по някаква причина 2-3 седмици не е гледал втори сезон, да го гледа и сега преди да закрия Благо има нещо. Един съвет между тук към всички зрители. Аз не гледах последния трейлър на Stranger Things и всъщност много малко неща от тия, които бях видял. Тоест, супер много се изненадах от много неща в сезона и моят съвет е, ако моят хората... Така, не гледайте трейлър, спрете, гледайте допълнителни материали. Не, нищо не помня. Гледайте тизър и ако искате, може някакъв ранен трейлър. Обаче не гледайте финални трейлъри. Точно, да. Беше супер, това беше едно от най-добрите неща, които съм направил. Не гледам трейлери и даже и на Star Wars не съм гледал. Няма смисъл. То колко не искам да знам. Майко, мале. Влизайте в операция кино, но не гледайте трейлери. За коментирайте до ебати тъпия трейлер. Димитър Дринов умираше от краката. Така е, добре, благодаря на моите гости. Всъщност те не са гости, но както и да е. Димитър Дринов, Благой Иванов
и Март Касалов, който с чартерния полет трябва да се върне обратно, обратно в Майнатаун, защото и там има задължения. За Рик и Морти говорили сме го... Мамен, ще направим епизод за него, заслужава си, просто да не е така между другото, защото тия три сезона на олигофрения са заслужаващи. Мега. Така че благодаря ви, че се насладихте на тази кретения, наречена Stranger Things сезон 2 ревю от Inglourious Guns в невероятния офис на Булгаснет. Благодарим на Tech Support-а и това е, до нови срещи, сабскрайвайте се и не спирайте да ни пренасите от останалността, както Димитър Дейнов ви пренасил вагинален вирус. Това е, до скоро, бай-бай!